министър, уважаеми господин градоначалник, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин генерал-майор Матеев, уважаеми господин председател на Общинския съвет на Богоспасение ни град, уважаеми представители на българската държавност, представители на общинската власт, Ваши преосвещенства, боголюбиви отци, възлюбени в Христа Бога, брати и сестри. Когато подготвях днешното си слово по повод Деня на Съединението, реших да прегледам какво съм казал предишните години на този празник. Защото имам чувството, че всяка година говорим едно и също. За съжаление, съм прав. Вижте, например, какво съм казал в словото си на този ден през 2013 година. Ще попитате дали в днешния ден, в деня, в който честваме Съединението на България, Българската православна църква ще каже няколко думи по актуалните политически събития. Дали църквата ще вземе страна? С какви думи тя ще охарактеризира случващото се? Как ще го коментира? Какъв призив ще отправи? Думите, които характеризират случващото се, вече са казани. Ето само няколко цитата от вчерашната преса. Яростна конфронтация. Още като деца започваме да мразим тези, които мислят. Голямото мразене. Здравият разум напуска последните територии в колективното българско съзнание. Пълно отсъствие на допирни точки между опонентите. Състояние на пълна гражданска непоносимост. Егоизъм, който връзва краката на държавата с железни окови. Това са думи на независими коментатори и те много ясно назовават състоянието, в което е изпаднало обществото ни: омраза, безпаметност, гняв, егоизъм. Това съм казал преди 9 години. Тогава съм цитирал вестникарските заглавия от 5 септември 2013 година. Ако прегледаме вчерашните публикации, социалните мрежи, социалните медии, сигурно ще прочетем същите заглавия. 9 години все едно и също. Омраза до степен на безпаметност, гняв, егоизъм. Съгласете се, че това не е нормално. Не мога да не отбележа обаче, че се наблюдава известно развитие. Ако преди омразата беше насаждана и нагнетявана по-скоро по принцип, от 2 години насам тя вече добива персонифицирани черти. Сега конкретни групи хора биват призовавани да мразят конкретни други групи хора. Младите да мразят старите, хората от центъра да мразят хората от покрайнините. Слушащите един вид музика трябва задължително да мразят слушащите друг